И какво става, хора, в днешния клип? Ще играем тази игра. После ще ви покажа как се казва, както гледате. Почна съм игра. Нека да пусна топката. Искахте... Нека и на Roblox. Имал съм доста игри. FIFA имам. На Fortnite имам. И на доста игри имам. Това беше доста изи. Аз му се оставам тук да съм покефил. Дадох му една точка, колкото да са кефи там, защото... Не така. Да са кефи, че има и той една точка. Къде фарчи? Добре, стига си ми я забивал. Стига си ми я забивал, бе. Между другото, който иска Brain Роди, който иска да трейдим, може да пише в коментарите. Мога да ви покажа какво имам, но не сега. И те нещата са и в другия ми акаунт. Айде, бе, брат. Добре. Стига си ми я забивал, бе. Не! О, да! Гадно ми е. Не! Бам! Човече, аз нищо не правя. Easy, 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 easy. Easy. Ай, дай ми... Моля, дай ми нещо хубаво. Защо изглежда толкова гейско, брат? Не. Не сега влизаме в стил Brain да крадем. Аз за сега не съм откраднал нищо. Аз не мога, не знам, хора, не мога да крада. Значи, какво ще крада? Абе, странно ми е. Значи мога да крада, само че ми е... Мога да крада, само че не мога да крада. Тъй да ви кажа. Какво е това нещо? Хора, какво е това нещо? Само да нямам нищо, обеса си, че... Déjame. Ajá. Cappuccino asesino. Cappuccino asesino.
Аз съм единственият човек, който има бейс на 3 етажа. I don't have a problem. Хора, бавно ми зарежда, защото не съм си купил неща на один. Тук малко ще елитно, без нищо. Какво е нещо? То даже няма мутация. Не, има мутация, само че по-прекалено слава. Hey bro, hey. Santa is coming in 1 second. What's time? То няма някакъв сезон, бе. Мая, изчакайте, бе, хора. Чакайте, влизам в private сервер. Чакайте, хора, какво стана да няма някакъв апдейт, нещо. Чух гифтини спайдерини. Някъде тук, наблизко. Всякаква рандом мутация. Това ще го открадна просто и така. Изи пизи, бе. И сега ще го продам. Майко, чакайте, хора, че аз тук даже не съм забелязал, че има подаръци. То гифтини спайдери няма мутация. Това след 3 милиона. Ма чакайте, хора, да няма някакъв евент, защо? Има такива неща. Коста. Коста тук. И здравейте, приятели. Влезна в на един приятел сервера, ама аз мога да направя просто, знам как, ама не знам как да добавям хора. Еми тук какво да очаквам? Тъграга. Жалко. No, la полиция, no! Али стане радиоактивен. И хора, ето вижте ми брейнроите. Това ми трябва за индекс от другия акаунт. Това е под хотспот с някаква друга мутация. Може го продавам. И така имам lost no my hotspotitos. И тук това и тук. Имах и Swag Soda, но Swag Soda просто без никой да ми е крадял, просто тя изчезна. И да. Който иска трейд, може да трейдим, за което искате от бейса ми. Без, само единствено без това. Това без. Защото то ми трябва за ребърт от другия акаунт. И да, ако искате, ударяте лайк бутона и може да качвам други клипчета подобни.
на Roblox или на някакви други игри. Затова, аре, чао!